Здравейте, Блич фенове! Днес ще ви разкажа за Холо Ичиго. Ще погледнем кой е, откъде идва и какво е неговото предназначение. Първият път, когато се срещаме с него, е в Soul Society Arc, когато Ичиго се биеше срещу Кенпачи. Той беше във вътрешния му свят и физически изглеждаше като Ичиго, но с обърнати цветове. Той беше за тогава мистерия и не знаехме откъде идва или каква е историята му. След като Кенпачи го победи и го вкара в света му, го видяхме да използва меча на Ичиго Зангетсу. Той се подиграваше с него и му казва, че не заслужава да го използва. Белия Ичиго представлява вътрешния боен инстинкт на Ичиго. Виждаме го 3 пъти как се бие срещу Ичиго и му помага да отключи потенциала си. Разбираме откъде идва чак в Thousand Year Blood War арка, което е направено нарочно, за да може да го разберем погрешно. Той излиза от експериментно холо, направено от Айзен, наречено White. Това холо реагира инстинктивно и атакува майката на Ичиго. Ишин Куросаки, или бащата на Ичиго, беше капитан, който го пратиха на мисия да се справи с него. Майката на Ичиго, която е Куинси по това време, помага на Ишин и двамата го побеждават, но за жалост Уайт успява да охапе майка му и влиза в душата й. Така почва да я превръща в холо, с огромен риск за смърт. Но благодарение на Гигай, даден от Урахара, и Ишин, който дава душата си за да го потуши, тя бива спасена. И така Ичиго получава холо сили, смесени с шинигами сили на баща му и с Куинси сили от майка му. След като Ичиго разбира за това и приема силите си, той получава истинското му Занпакто. И тогава се разбира, че Холо Ичиго всъщност е неговото Занпакто Зангетсу. И също така, за това всеки път преди Ичиго да умре, той се превръща в Холо. Уайт го прави, за да може да предпази Ичиго. И така, вече като знаете откъде идва, нека да погледнем всички пъти, където Ичиго се бие с него. Също така и неговата Васто Лорд е форма. Първо го виждаме още в началото, като Ичиго получава своите шинигами и холо сили заедно с Урахара. Затова той излиза с шинигами облекло, но с холо маска, която той маха веднага. Тази маска постоянно се появяваше в Soul Society арка, въпреки че той хвърляше постоянно. Вземете например битката му срещу Ренджи. Когато Ренджи го реже фатално, разбираме, че маската го е спасила. Уайт превзема Ичиго за първи път, когато той е на път да загуби от Бякуя. Тогава виждаме колко психопатски се държи с никакъв интерес това дали ще се нарани. Той просто иска да убива. Или както ще разберем по-нататък, да оцелее. Срещаме се с него отново в Аранкар арка, където Ичиго се учи да контролира маската си, така че да не го превзема. И така те са във вътрешния свят отново и Уайт поздравява Ичиго, казвайки му крал. От тук почват съмненията. След като Ичиго пита къде е Зангетсу, мислики, че Юлач е неговия меч. Уайт му казва: аз съм Зангетсу. Но Ичиго не го послуша и не му вярва. В битката им Ичиго активира банкая си и Уайт му се смее, активирайки и негови. Ичиго в шок го пита от кога и той е научил банкай. И Уайт му казва точно когато и ти. Ичиго му хвърля Гетсуга Теншо, но Уайт му се подиграва и хвърля 100 пъти по-силно, казвайки му имитатор. Той взима Занпактото му и му казва, че не е достатъчно добър и не го заслужава. Той му казва един от любимите ми цитати и го пита: каква е разликата между коня и краля? Като две същества са едни и същи, един става краля и доминира, а другия е коня, който му дава силите си. Какво ги различава? Ичиго е бездумие и не знае какво да каже. След което Уайт му отговаря: инстинкта на убиец. Той обяснява какво е да си краля. Трябва да имаш постоянен глад за битка и волята да унищожаваш всеки без милост. Той трябва да бъде убиец и му казва какво му липсва. И това е, че той се бие с мозъка си, а не с инстинкта си. И така белия Ичиго му казва, че никога няма да го следва, защото не иска слаби крале. Също така е, че ще го убие и ще стане той крал. След като Ичиго осъзнава това, той се сеща, че се бие за да стане по-силен и хваща неговия меч и побеждава за сега. Но преди Уайт да си тръгне, му казва, че ако умре, той ще стане краля и ще го превземе. Това води до Васто Лорд трансформацията на Ичиго, тъй като той бива почти убит. Там го виждаме във форма, която действа на 100% инстинкт. Все пак белия Ичиго е това, просто неговия инстинкт, който се пробва да го предпази. Затова той изглежда на пръв поглед като психопат, който не го интересува за никой, но това е просто начинът му на оцеляване. Убий или бъди убит. И да, това е като цяло. Надявам се с това видео да сте разбрали кой всъщност е белия Ичиго. Той е един от любимите ми персонажи в анимето и ако ви се е харесало, абонирайте се и харесайте. Също ако желаете да влезете в българското Bleach комюнити, линк ще има в описанието.